Здравейте на всички, това е един влог за канала Antibor Gameplay. Така, какво искам да кажа в него? Ами, единствено, че си правя мой собствен канал. То го изоставям. Няма смисъл да снимам само аз. Ако ще снимам само аз, си правя мой си канал. Просто ми омръзна. Така, ще ви пратя линк долу в описанието. Ще има линк към това, моя канал. И така, надявам се този път да няма някакви фейлове по канала и така нататък. Така че повече отбори няма да правя. Ще снимам само аз в мой си канал и ще снимам качествено клипове. Няма чакам някой ми дойде в тъпия клип и така нататък. Просто ще снимам сам и толкова. Долу в описанието ще пратя линка. Така, долу в описанието ще пратя линка и може да отидете там да се абонирате и така нататък. Това е за сега. Чао!